Здравейте, аз съм Геймплей и днес ще играме God Simulator. Преведено на български Коза Симулатор. Разбрах, че тази коза руши всичко. Както виждате, от началото имаше указания как се играе и ми каза, че когато натиснем едно, си издаде този звук. Това нека започваме също така и като натиснем залепва си езика. Всичко. О, шит! What the fuck? Какво бяга, бе? What the fuck? Хайп! Я бе. Добре. Разбрах, че има най-много бъгове в тази игра. Така, праве. Бък. What the fuck? Бък. Не мога да се кача. Тук трябваше да има козичка. Баса лева. Ти идваш с мен! Дали ще гръмна? What the fuck? Турк. Дай. What the fuck? Падах под картата. Верно ли, бе? Тъпа коза. Лагна. Чакай. What the fuck? Баси. Как ще изглеждаш, бе, Магасар? Това ми прилича на някой. Бог! Той стои! Въздух! Не, чипса го държи. What the? Стига. Стига. Ето и това сокче. Гранини май беше такова, да помня. Ето и киткат има, ето тук киткат. Само остава мура да има. Давай с чипс. What the fuck? Маркирай го, Маркирай. Ето готово. Сега видим къде си хата. Как ще го заряза? Не, чипса ми! Не!
Изкъртих вратата. Ле. Бе. Чипса ми. А, така. Харам шек. Ome keffi ta... Къде кой днес? Чакайте само малко да наваля звука, че много се чува. Така е по-добре. Не! Няма да падам. О, Аркел, чакайте. Дай. О май гад! Не! Какъв това е? Пак ли ще падна? Лак. Ага, за как изпъкнам? Пак ли ще търкаш? Да, ще търка. О, тук! Аре, бе! Искам да бегам. Явно пак трябва да се респална. Без чипчето. Добре. Отиваме пак там, където бяхме. Аре, бе. Гледай, бе! Аре, бе. Oh my god, car incident! Oh! Аре, бягай. Чипса ми... Да. Откеч, мастичката. Разбрах, че също може да се кара колела, такива работи, ама да истиската фул версия, ама моята не е изтеглена от един... Замуд да си изтегля. Ама... Може да си я купя, ама... Не ми се дадат пари само за тази игра. Демото е достатъчно да се види. Има и различен град. Този път трамплина. Чак. Аркео! Джетпак. Добре. Само да не глична пак, иначе направо... О, фак! Ай, шей! Фак ли? А, не. Това пък какво е? Low Gravity Testing. О, ще отида, няма как. Дай бързо. Не. Чакай, как беше са това? Карах? Да са. Пак да полис. Ха. Пак ли бе, как откър... Ето и тая. Там се живеят някакви. Ръжда. Трябва да сменят тръби. Да се спочнали да няма хората. Мога да карам колела, ама не знам как. Ето тук вътре няма гравитация. Ето. Супермен! Моля те в някакъв начин да се измъкнат тук.
Да, има бе, това е козичка. Това е нашата коза. Добра козичка, която се лигави. Аха. Шит. Не можа, как искам това. Но пак ще се пробвам. Втори опит. И втори път опит. Успешно. Тя е там, къде беше? Не. Е там. Не! Трябва да успея. Ще се плъзваме по бързалката. Не очаквах точно така. Добре, с джетпак. Това ще е епик сигурно. Здорово. Не, на тази страна. Не да се получи. Не, ще се получи. Или не. Какво става тука? Защото... Какво става тука? Да не се очилайваш. Идваш след. Видях, че има Devil May Cry почти. Скоро ще играя и... Да скажеш Tomb Raider. Да. The fuck? Какво ме си правиш, бе? Аз мога така, бе. The fuck? Как ще така? Бай. Да не фана това човека, бе. И разбрах, че ако сме с jetpack, изстрелваме като ракета. Да, влиза по скалата. Идваш. Този път идваш с мене така бавничко. Ара, бе! Идваш? Идвай, бе! Ей! Така, тук. Батицата. Тичи. Ти си по-послушна, отколкото е оня... Гадяр. С изкуствените очила. Това въпрос си е бършал с плитки, които са клечки. Арама. Арама. Още двамка. Какво прави това, бе? Ара, за газа лизах. За газа. Ако сте виждали то нещо подобно, за газа лиза газа.
И е съвсем нормално. Този си говори на телефон. Киборг. Праве. Парти креш. Дали ти излизахме? Това го нямаше! Ето това го нямаше! Не бе. Това е от другата страна. Това. Още един. Добре, да, ако има. То се спече. Днес карата, бе! Сега ще го правим. Няма да гориш. Само си леко изпече. Добре, сега да видим какво ще стане. И сега. Косата на смъртта. Blood for the blood. И вижте, гледайте сега. На другата страна картата само да натисна малко. Малко натиснах. Гледайте само. Машинката. И е много по-силна. Давай към някой. Стоп! Стоп! Аз не искам да не. Не на цимента! Така на тривичка се. Пенища. Не, фак! Леле. Където е, ако не съм прост. Стига. Шепни се некъде. Така. Точно така. Арове. Май не знае. Та козичка май не знае да ходи бавно. Иса. Дворец! Иса тебе се прекланя. Си все същия, само че с още един чист рогал. Та хора, мисля да приключим с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте го, абонирайте се за моя канал, коментирайте и чао!